Здравейте, аз съм Рос и вие сте с рекламиране на канали. Ще го сложа към апдейтите на канала, макар че не е много апдейт, но ще ви покажа в следващите минути различни профили, не само нашите вътрешни, но и някои други. Започваме с Мистер Култукс, Тони, по заявка, което прави момчето. Така, това изречение беше уникално глупаво, няма значение. В момента той прави на Dead Space 3, но е с английски коментар, така че ако искате го гледате, има много други клипове, всъщност те са около 500, ако не се лъжа. Близо 500, да, може да го подкрепите. Той си купи нов компютър, така че и най-новите игри му вървят без проблеми. Така, ще ви оставя линк в описанието. На него Dead Space поне не му прави проблеми. Моя профил, няма какво да говорим за него, повечето го знаете. Идиотски озвучавания, показва ви как да не се играе League of Legends, кефя се на анимирани цици и така нататък. Естествено, в рамката на шегата. Вузни, ванката. Значи, Трен 2. Всъщност, клипа на SK Quantiv, който бях пуснал в началото, е на него. Трен 2, Sims 3 и още една игра, която скоро ще направи. Той прави превъртане на Far Cry 3 в своя профил на български, така че може да го следите. Също така има идиотски клипове, като Minecraft Rota играе CS1.6. Нямам думи. Имам пред Troll Time прави. И много интересни клипове на Minecraft. Препоръчвам ви, понеже много обичате Minecraft, проверете тези Minecraft Dubstep оцеляване, Minecraft Dubstep оцеляване 2 и Minecraft Cobblestone Concours 3. Наистина ще ви харесат. Следващият профил е на Fatality, може да го знаете от VBOX 7, той реши да се прави, да се развива в YouTube, тъй като всеки разбира, че в VBOX 7 рано или късно няма кой да знае какво бъдеще, няма как да си направите нещата както трябва, както искате да изглеждат. Той прави клипчета, момент само. Прави клипчета на най-новите игри. Знаете, машината му е много здрава. Хоп. И също, но без коментар. Но общо взето на най-новите игри. И това е доста интересно, между другото, Катзила. Бенчмарк тест. Следващият човек, който го видях преди малко, е Макс Кел. Аз лично не го познавам. Никой не съм говорил с него. Доколкото знам и той не прави коментар на клиповете си, но общо взето малко така различават се клиповете между Fatality и Mask Hero, така че може да го следите и него. Той всъщност по-късно започна да се занимава с това. По-рано, извинявам се. Аз вече не знам колко говоря. Ако искате пък момиченце да ви гука, докато се гледате любимите игри и превъртанията, може да посетите този профил, на който попаднах случайно. На Warfighter Girl, да. И Left 4 Dead 2, Portal 2, Modern Warfare 3, може да подкрепите там, да се развива момичето и така нататък. А също прави дуал коментари с друго момиче. Айде, мечтата ви се сбъдна. Така, Black Knight Total War, знаете, той беше преди време при нас. Малко не разбрах защо точно не му бяха следяни чак толкова клиповете, защото определено се заслужава. Ето, в VBOX 7 също си го гледат, някак да не го гледат. Той не се много разбира от Total War поредиците и точно това прави страшно добри неговите клипове. Битките стават добри, защото има много онлайн битки. Ето, даже на Наполеон, той и на Шугун 2 Total War също е направил онлайн битка и така нататък. Много добри клипове, аз лично с кеф си ги гледам. Нататък Spitfire LP и започна да превъртане на Принц в Персия Warrior 1, затова ви го показвам и него, тъй като той прекрати с Yugo Pro. Браво, браво Спит. Точно така трябва. Той е само, че и той в VBOX 7. Продължава нататък един канал. Повечето тук го знаят, предполагам. Това е Българ. Създаден от... не знам точно... събитията се развиват в Несебър.
Така че мога да догатвам само, че създателите са от Езебър. Няма, че българи са, може да ги подкрепите, но сериалът беше замразен и общо взето в момента активният профил на същите създатели се нарича Animation Parody Channel, така че можете да го погледнете. Тук става дума обаче за жалост на английски, но не е сложен, просто английски е, може да го разберете лесно. И още взето са гледани тези епизодчета, а последният, който се нарича Българ шпионски игри, е на български. Може да ги подкрепите, наистина евала за инициативата, за това, което правят и изобщо за качеството, с което го правят, защото не са много хората сякаш в България, които могат да правят такива анимации, подобни на Simpsons и така нататък. Поне не се занимават с това. Ами това беше, доколкото знам, да, това са профилите, линковете на тях ще видите в описанието. И ще ви помоля да не ми пишете рекламирай ме и мен, защото аз решавам кого да рекламирам, защото някой твърде им е рано да се развиват и така нататък, но пък трупат безценен опит. До следващия път!